О, ще го кажа на понятен за теб език. Да започваме. Давай, Киф! Съжалявам. Как ще знаеш колко минути е опумът, освен ако не учиш по математика? Не искаш ли да се дипломираш и да имаш шапчица с писки очи висящо от нея? Как ще имаш ти професия, щом не знаеш как изписва се професия? И турнета искаш по света, а не учиш хич по география. Виждам бягаш ти от училище, знам добре ме разбра, но повтарям сега. Виждам бягаш ти от училище, знам добре ме разбра, но повтарям сега. Здравейте! Директорът се паркира, както вие младите бихте казали. Но не! Как ни е открил? О, радвам се, че питаш. Тези пропуски вижте! Подслушват се те! Ха! Ти бягаш от часовете, Хари! Даже бягаш през ден, дойде ми до гуша! Ще имаш проблем, считано от днес, изключвам те! Ти си вън от училището! О, съд ми, добре звучи! Не го изключвайте, той е с голям потенциал. Бъди диджей, Хари! Диджействай със сърцето си! Аз съм хлапе с мечта, много значи това. Няма смисъл да се боря, част от мен е тя. Да я преследвам със страст, това желая. Не знаете ли какво е да мечтаеш? Бях едно хлапе с мечта, много значи това. Нямаше как да я преборя, част от мен бе тя. Ще я преследвам със страст, чак до края. Знам отлично какво е да мечтаеш, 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 мечтаеш. Не го очаквах. О, добре. Ние сме деца и мечтаем. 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 Но ти как